Как да отслабнем е сред най-задаваните въпроси на 20 век, а вероятно ще бъде така още известно време напред. И макар на пръв поглед да няма нищо нередно в този въпрос, смятам, че липсва една важна думичка – правилно. Как да отслабнем правилно? И не, че има непременно грешни начини за отслабване, но определено има различни подходи и някои от тях ще доведат до много по-задоволителни резултати, докато други не. Защото процесът на отслабване не е един единствен и общо валиден. Ако и вие търсите по-задоволителни и добри резултати, значи сте на правилното място. Отслабването, особено правилното такова, не е толкова лесен процес, поне не и на практика. Хиляди хора по цял свят се провалят ежедневно в усилията си да се отърват от излишните си килограми. И причините за това са много. Както споменах преди мъничко, пътят на отслабване не е един единствен и има различни подходи. Някои по-разумни, други не толкова. В предишно наше видео ви разказах за един от неразумните подходи, този на гладуващите хранителни режими. Препоръчвам ви да го изгледате цялото, но в неговия край стигнахме до въпроса какво представлява правилното и разумно отслабване. Да се отговори на този въпрос съвсем не е лесна задача, камо ли да се направи в рамките на кратко YouTube видео. Затова решихме да направим не едно, а две видеа, като във всяко едно ще разгледаме темата за отслабването от малко по-различен ъгъл. В това видео ще обърнем внимание на трите най-важни според нас условия, за да може да отслабнете. Тоест какво стои в основата на процеса на отслабване. Ако трябва да направите само 3 неща правилно, то смятаме, че трябва да бъдат точно тези 3. Пренебрегването на което и да е от тях може да влоши значително резултатите от отслабването. И тъй като все пак информацията е твърде много за рамките и дори на това видео, в описанието ще дадем препратки с повече информация за всяко едно от нещата, които коментираме. Калориен дефицит. На много от вас сигурно вече ви е писнало да слушате за него, но няма как. Калориен дефицит стои в основата на процеса на отслабване и загуба на тегло. Някои от вас сигурно си спомнят друго наше видео, в което ви споделих за някои теоретични и по-специфични ситуации, при които човек може да редуцира процента си на телесни мазнини, дори когато не е в калориен дефицит, но както споменах и там, в дългосрочен план дефицитът просто е необходим. Да сме в калориен дефицит означава да изразходваме повече калории, отколкото приемаме. Тогава тялото е принудено да прибягва и да черпи до съхранените си енергийни ресурси, които са основно под формата на телесни мазнини. И чувайки за калории, сигурно започвате да си представяте как задължително трябва да измервате на електронна везна всичко, което ядете и да превърнете ежедневието си в едно голямо математическо уравнение. Това обаче не е така. Може да отслабнете и без да смятате калории, да теглите храната си. И всъщност точно така го правим с 99% от клиентите на нашите услуги, за които може да научите повече на нашия вебсайт bbtreatim.org. В случая е важно обаче да разбирате нещата концептуално. Да знаете и помните, че да отслабнете или трябва да ядете по-малко, т.е. да приемате по-малко калории, или да се движите повече, т.е. да изразходвате повече калории или комбинация от двете, разбира се, което е идеалният вариант. Каквото и друго да правите, няма ли калориен дефицит, то в дългосрочен план начинанието ви е обречено на успех. Повече информация по тази точка ще оставим като препратка в описанието под видеото. Протеинът е едно от основните хранителни вещества, които си набавяме чрез храната и опитът ни с нашите клиенти показва, че не са много хората, които осъзнават добре колко критичен е той не само за процеса на отслабване, но и чисто здравословно. Да, не е особено редно да сочим само едно хранително вещество като най-важно, тъй като има много други, без които тялото ни също няма да може да функционира оптимално, но протеинът определено е от веществата с най-висок приоритет, поне в нашия списък. От една страна, протеинът и храните богати на протеин притежават много висок фактор на засищане. А да се чувстваме сити от критично значение по време на отслабване и продължителен калориен дефицит. Гладът е една от най-големите пречки пред отслабващите и е важно да използваме възможно най-много стратегии за високи нива на ситост. От друга страна, протеинът е важен, за да се възстановяваме добре от тренировките и спортните дейности, които би следвало също да са част от процеса ви на отслабване. Пряко свързано е с това и фактът, че протеинът помага да губим по-малко мускули и повече мазнини, докато сме в калориен дефицит, а това е от съществено значение, за да може крайният резултат да бъде както визуално, така и здравословно оптимален. За повече информация за протеина, не само като хранително вещество, а и като хранителна добавка, ще намерите препратка в описанието под видеото. И не на последно място по важност, физическата активност, в това число както тази в ежедневието, така и спортната такава. Тук е важно да споменем следното. Повечето хора по подразбиране се насочват към фитнес залите, тъй като е всеобщо схващане, че ако искаш да отслабнеш, трябва да ходиш на фитнес. Важно обаче да знаете, че всякакъв тип спортна активност е добре дошла. Може да са танци, може да е плуване, колездене, тичане и какво ли още не.
Може дори да е обикновено ходене, ако само това ви е по текущите възможности. Конкретно за самото отслабване е важно да има разход на енергия, пък под каква форма ще е този разход е второстепенно. Най-важно си остава да е нещо, което ви харесва, пасва добре на ежедневието ви, възможностите ви и ще може да изпълнявате редовно и дългосрочно. И все пак в нашия екип силно подкрепяме и препоръчваме по възможност да включите поне минимално количество тренировки със съпротивление. Това може да са тренировки с тежести в фитнес залата, но може и да са със собствено тегло в домашни условия. Което и да изберете, и двете са по-добре от нищо. Чрез този тип тренировки не само ще подпомогнете и процеса на отслабване, но ще развиете и укрепите мускулната си маса и това от своя страна ще допринесе за онази стегната визия, която повечето хора търсят. Това ще помогне, разбира се, здравословно. И разбира се, движението извън залата е от съществено значение. 3-4-30 минутни тренировки седмично не могат да компенсират 8-10 часа седене на стол. Затова, освен ако работата ви не е свързана с много движения, то е силно препоръчително да намерите начин да въведете такова в ежедневието си. В това отношение най-лесно е да започнете да следите броя крачки, които правите и да се стремите да поддържате разумен брой такива, например 5-10 хиляди, в зависимост от нивото ви и възможностите ви. И повече да правите няма лошо, но започнете с реалистична за вас цел и надграждайте във времето. Повече информация ще намерите в описанието под видеото. Ако изградите процеси на отслабване върху точно тези три неща, то успехът ви е почти в кърпа вързан. Те са основата, върху която да градите всичко останало. И все пак има още много неща, които е добре да се вземат под внимание, за да може не просто да има някакви резултати, а те да са възможно най-добри. Повече за тях ще научите в следващата част на това видео и за да я изпуснете, не забравяйте да се абонирате за канала ни. Много хора искат не просто да отслабнат, а да изкарат и плочки на корема. Ако вие имате това за цел, е хубаво да знаете, че това може би не е толкова добра идея, колкото си мислите. Може да научите защо в това наше видео. Не забравяйте да се отбиете на нашия уебсайт bb-team.org, докато сте там разгледайте услугите, чрез които можем да ви бъдем от полза. Благодарим и на нашите партньори за възможността да заснем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Atama. До скоро!